Ползвайте код Роз за 10% отстъпка в Ozon.bg. Така помагате на канала. Благодаря! За мои тениски, сюшери, шапки и раници, линк в описанието. За да получавате известия за най-новите ми видеа, пръстете тази камбана! И така, какво става, хора? Аз съм Роз и добре дошли в моят канал. Днес, по принцип, беше запланувано да направя най-гнусните въпроси. Знам, че сега ми освирквате яко, но днес искам да поговоря за една тема, която ме вълнува изключително много напоследък и която ми е много актуална към този момент. Като най-сетне искам да говоря отново по темата за можете ли да работите в YouTube България или в YouTube на български, на България, както искате, така си го формулирайте. Като искам този път, понеже когато гледам други клипове, винаги виждам едно недоизказване, винаги виждам едно двусмислено се говори и не толкова, смисъл по-кликбейтърско е, но не се казва истината и искам да ви я кажа такава каквато е за моя канал, а и нали с оглед на моя канал може да се направите и изводите за останалите канали. Така хора, това го приемете също и като апдейт, защото в крайна сметка преди пак съм правил такива клипове, но просто каналът ми беше много по-малък и общо взето нямах някои бонуси, които ги имам в момента. Първо нещо, което искам да ви кажа, хора, да, имам 162 000 абонати, което прави моят канал сравнително голям и един от най-големите. Мисля, че топ 20 на ютубърските канали в България. Но, искам да ви кажа нещо. Абонатите нямат абсолютно никакво значение относно това какви пари ще изкарвате от реклами. Няма да ви казвам цифри поради причини, но дали ще имате канал с 1 милион абонати и ще правите по 1 милион гледания на месец, или ще имате канал с 20 000 абонати и ще правите също 1 милион гледания на месец, това няма абсолютно никакво значение и приходите, които ще вземете от двата канала, ще бъдат сравнително едни и същи. Да преминем директно към... Тоест, тук най-важни са, хайде да го кажем, гледанията, но не точно. Сложна е материята, сега ще се опитам да я обясня. Първо, гледанията, много хора си правят изводите по гледанията. Гледанията не правят пари, хора. Най-важното нещо, за да може YouTube да ви промотира видеята и да ви харесва канала, е ако можете, умеете да задържате вашата... вашите зрители. Тоест, гледа се времето на гледане, времето на задържане или казано на английски watch time. Тоест, ако едно видео ви е, например, 10 минути и вие сте задържали вниманието на 20 000 човека средно около 6 минути, това означава, че YouTube ще ви промотира видеото и ще каже, окей, това видео е добро. И ако хората продължат след това видео да гледат още някое ваше видео или да останете изобщо в YouTube, пак YouTube ви го приема като нещо, което сте направили хубаво. И един вид ще ви промотира канала. Ако обаче за тези 10 минути имате средно време за гледане, примерно 1 минута, т.е. 10%, много е вероятно този клип да бъде убит от самия YouTube, защото смята, че просто хората нямат интерес и това, което вие правите, не е толкова интересно. Така че да се даде възможност на нали, качествените в кавички контент креатори. Но естествено това е част от алгоритъма на YouTube, но реално никой, освен може би самия YouTube, даже не знам дали те сами си знаят алгоритъма, не знае какво представлява алгоритъма, така че това са може би едни от нещата, които са с най-най големи доказателства, че нали, един вид работят. Така че и другият фактор, който пречи, особено на български, това е адблокъра, който хората ползват. Аз не ползвам, ползвах около 2-3 години, но тук реших от около няколко месеца да го спра, поради това, че нали, осъзнавам през какво минават и другите ютубери, един вид не искам да им попречвам и им гледам рекламите и така нататък. Така че, можете ли в България да се издържате само от реклами? Отговорът... Как да го кажа? Той се разделя на две части, но ще кажа приоритетно не. Около 90% от каналите, които са в България, няма как да се издържат само от YouTube. Говорим за само човек, нали така? Говорим само за само човек. Може би 10% до някъде, говорим за ютубърски канали, се издържат, като част от тях правят клипове на английски.
Но, според мен, за да се издържаш от YouTube само от реклами, ще са ви нужни поне едно 3 милиона гледания на месец, което пак е изключително, както ви казах, относително, тъй като не се знае какъв ще ви е watch time, не се знае колко ще са ви, колко хора ще са ви кликнали на рекламите и колко използват адблокър и така нататък. Така че да кажем, ориентировъчно 3 милиона гледания, за да имате примерно 400-500 долара, с които да минете месеца. Защото според мен, по мои сметки, в един среден по големина град, без София, нали говорим, може би за Пловдив и Варна не знам, но за София може би не се отнася това, горе-долу за един човек, за да живеете нормално, са ви нужни около 700-800 лева. За някой може да са наистина много тези пари, но реално говоря за нормален живот, в който просто да не се ограничаваш в неща, които по принцип трябва да са достъпни, и това не намирам логиката, нали, в България, че тези неща не са достъпни. Например, едно кино да отидеш в месеца, пък и киното струва сума ти пари, знаете, да отидете на спортно събитие и някакви такива подобни неща, да отидете нещо за хобито си да направите, да си почините от работата и така нататък. Естествено, може да издържите и с много по-малко пари, но тогава, нали, почват компромисите, ограниченията и всичко останало. Така че според мен има канали в България, които биха могли да се издържат само с парите от YouTube, но един вид, говорим за рекламите, но от един вид не е целесъобразно, защото в същото време не ви се трупа трудов стаж и така нататък, и така нататък, и не може да се заделите пари, на деца вика. Така че това е отговорът ми. Отговорът отново каза не. Можете ли да работите в YouTube като цяло на български, т.е. да се изхранвате с YouTube? Отговорът ми е твърдо да. Тук вече има значение гледанията и сабскрайбърите. Те са доста по-важни за рекламодателите, които ще се свързват с вас по-отделно. Нали, например, ако се намерите спонсори или партньори, или пък тези, които се включват само за отделни клипове. Ако се намерите спонсори или партньори, бих могъл да кажа, че когато сте по-голям канал и имате повече гледания, нали, съвсем спокойно можете да се издържате от това. Така смятам аз. Поне това съм видял не само в моя канал, но и по отношение на други канали, които са нали, сходни с като моя, нали. Така че няма универсална формула относно това колко гледания трябва имаш, колко абонати, за да можеш да издържаш. Просто всичко е строго индивидуално, но горе-долу общата визия е чат-пат, това, което ви казах реално. Така че, ако искате да се издържате от YouTube, може би говорим ви за дълъг период от време, защото за българският YouTube може да го правите като хоби или като за кратък период от време, реално няколко години. Но ако искате да се развивате в YouTube като креатор, като нещо, което да е дългосрочно, което да ви отвори пътища към бизнес и така нататък, определено българският YouTube не е място, където това трябва да стане. По-скоро трябва да почнете и да правите английски контент. Днес ще кача още един клип, в който ще говоря за контента, който, съдържанието, което създава. И надявам се с него да мога да ви помогна по отношение на това. Да ви отговоря по-скоро на въпроса защо клиповете ми така не се гледат и така нататък. Така че надявам се да съм бил изчерпателен. Мисля, че засегнах нещата. Само с приходи от реклами? Не. Включително и моя канал не може да се издържа с приходи от реклами. Абсурдно е. Дали може, ако сте със спонсор? Да. Това е. Това е масата. Това е отговорът за масата от каналите. Така че това е общо, което исках да ви споделя. И ще се видим след малко.